Много бързи, много отзивчиви, много професионални и прецизни в това, което вършат. Здравейте, казвам се Петко Петков, занимавам се с компютри с визуални ефекти в киното. Живея в град София. Въпреки че апартаментът ми беше относително нов, банята доста бързо се амортизира. Появиха се доста течове, душовата кабина беше в окаяно състояние, беше се пропукала от пода и почна от душовата кабина да тече вода надолу. Като цяло положението не беше много добре, локвички се появяваха по средата на банята. И реших в един момент да извикам фирма и аз това, което най-много търсих е фирмата да се отзове бързо и да бъде възможно най-професионално, да ми предложи най-прецизното и най-правилното решение за банята. Пристигна Румен, направихме диагностика на всичко. Той ми предложи два варианта, частичен или основен ремонт. Гледайки какво е състоянието на банята, аз веднага не се поколебях и реших да избера основен ремонт. Първо, че те първи се отзоваха още на същия ден, когато звъннах. Второ, че ми предложиха възможно най-правилното решение. Нали, с оглед ситуацията, предложиха ми най-бързи срокове, разумна цена и ме реферираха към тяхна фирма, с която да мога да закупя части на най-изгодна цена за ремонта. Много бързи, много отзивчиви, много професионални и прецизни в това, което вършат. Бих препоръчал, особено за тези, които търсят бързо, качествено решение, без никакви компромиси над свършената работа и качеството. Освен това съм изключително доволен и с гаранцията. Много малко техни колеги предлагат такава дълга гаранция на тяхната ремонтна дейност.